Здравейте хора, това е втория епизод на Майнкрафт оцеляване. Ауч, за какво го правиш? Дето и цялния път дача свързаха ме удари. Ти там вече ме удари, това ти е втори път. И на тебе. Така, в този епизод ще правим втория епизод. Този епизод ще правим втори епизод. Сега какви ги говориш? Нито не ти говоря. Дърва. Няма значение, все пак да са дърва, нали? Да. Мен ми се счупи брадвата, което е лошо. Стига с това де си виждаш името. Хайде бързо да правим. Аз имам много стака, 2 стака, но единият му става 4, тогава ще е пълен. Опа, седи се бери за пясък. Там до водата. За пожара човек. Сега чакай, сега ще ти кажа. Чакай, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ще бъдат 12. Идвай, но ни трябва печка. Но проблема. Аз ще направя минта. Ми даде. Пак да. Стига с това няма проблема. Аз ще направя пак Да. нямаме текста. Ми даде, нали? Тя минаше това. Лекичка мина. Дай слънцето. Айде стига, бягай. Я сега само да ида в настройките за маничко. Ти виж дали е светло. Защото го направих да е светло. Направи ли печка? Още не мога. Тя ти трябва да направя печка. Второ етаж е готов, само такова ни трябва. Стъкла. Както мина. Не виждам. Моя телефон е светъл.
Аз път не виждам. Аз как ти си била сянка. Я се път... Добре ли ти? Да. Към аз вече мога 2 печки. За печка че трябва 8. Аз не ключ. Аз имам 12 факли. Ние имаме 11. Вече имам 11 факли. Въглища, т.е. Мале много факли в тази мина, много нещо. Там. Бате се дълчите са готови. Там. Някой е направил прозорци. Ти нищо не си мушнал в честа, така че аз мушка. Аз хотям да се събера за градина. За градина. Събирай такова за градина, де. Това. Иде. Там. Ще направим една малка пауза и паузата почва. Здравейте, вижте какво открихме. Това бях аз. Да, Иво. И сега много работи намерихме. Може ли една храна, защото да не си изхабяваме емералдите? Не емералдите. Добре, айди. Ще си изхаба ябълката златната. Аз си изхабих. Айди, идвай. Там. Много се радвам. Сега правим градинка. Чакай, че нищо не има. Чакай тук да направя едно лекичко високо за да стане. Чакай! Там. Гледай. Така. Лака да направя така градинка. Колко имаш, Идо? 6 плюс 9. Чакай да видя колко е. 6 плюс 9. 15. 1, 2, 3, 4, 5,
слагаме. Но едното на максимум. Не, да сложим водата първо. Аз съм гладен и съм на малко сърца. Ще ми набереш ли храна? Имам. Ти всички ли си служи? Всички ли си служи? Това мисля да е от този епизод. Очаквайте ни пак с третия епизод. Напишете в коментарите, абонирайте се. Спираме епизода.